Ето вижте сега шлайфане на мрамор. Тук това е старото, а тук е и шлайфането. Ето го. Старото. Така, какво се прави? Първо се минава с мрамора с флекс, с шкурки на сухо. Като го изпилите до положение да няма никакви ръбове между мрамора, между парчетата мрамор. Постигате този резултат с шкурката, след което взимате тази машина, в която се слагат едни камъни и наводно с нея минавате всичко това и вече придобива уникален гланц. Значи сухо, след това наводно. Това е относно как се прави мрамор и след което, като се изшлайфа всичкото това нещо, се измива, почиства идеално и се нанася импрегнант 2 ръце, за да запази мрамора за дълги години, чист и хубав. Ето го. Така. Това е от мен за сега. До скоро.